Започваме второто. Втория вариант. Да им Артефакта къде го вземем? Артефакта ще го намерим после. Ако не остане време ли. Кабъгна му. О, мале. 5 секунди на място. Няма смисъл. Няма смисъл да се байдисваме. Те начиш на байтат. Но тука ли сме, бе? Да, на тука сме, идвай. А там другата страна, кой имаш? Имаш ли нещо? Давай. Ключ? То ключ не може да го вземем, ба. Кой ключо? Е тука. Има един ключ. Това какво е това? 24. Това е 24. Това е 20. Опа! Тук има боя, че всеки път да се обуди за. Това тук има още един път, то. А, тук има работи. Някой е спал тука. Къде отиде? Яла при мен. Това как не сме го видяли? Хапой. Някой е спал тука. Она пак трябва да ga бием него. Она гадната. Сега който има тук всичко обирай. Който има всичко тук обирай. Храна, кафе, мафе. Обаче динамита е по-силен от тия бомбички. Кои бомбички? Те ги правим тук, че четвърките. Да, по-силен е май. Не знам всъщност. Ма трябва да им после да вземем артефакта, ако не остане време. Да, вече го вземем. Я сутрин да ставам рано там. Тук има пари. А, може да си пусна нещо тук. Пуснах си сладко. Вафличка. Вафличка си пусна. Гледай колко вафли може да си пусна, брат. Добре, тия машини, кой ги зарежда тук сега? Никой те не са използвани от бая време. Газ. Тук не мога да влеем, бе, ева. Главата ти как се бъгва. Ой, паднах тука. Той тук трябваше да сме. Да, паднах, скарах се кава. То това не мога да го отворим. Тук е алкохол нещо. Няма ли? Фали един да няма се отвори го. Не знам. Става тази сайна парченца. В истинския живот. Не, да. О, бебета. Ах, майма ви да еба. Я да виж, виж, тук има, тук директно пътя насам към Маразито, дали е тука? Не знам, ще видим. Не, няма го. Няма го.
тук моля да дойде, бе. Излиза. Бегай! Мако! Ти отиди баш на най-тъпото място. Няма изход. Коста, Криско? Къде е това ръбзи, бе? Той излезе на другата страна. Че да запалим брадвите. Как гледа на това дори? Ела при мене, бе. Брат. Майко идва насам. Ела тук, арвзи. Кач. Мамо! Бягай! Пали. Айде. Умря момчето. Погина. Сега, Митко, къде си? Помията. Бей, Митка. Малко старичка да ми. Аз. Чарва. Аз сумам храната за кучетата. Ти дискетите гледа ли ги, бе? Да. Аз взех още начало да пояде. Ами аз гледах тук всичките. Бог да забравя. Аз гледам сега един клип. Ето е за артефакта там, дето слагахме другото дете. Така ли, аз Да се гледам видим. този клип, май. Я го видях в пещерата. Аз гледам мутанта. То, сега дет го бихме. Това Армзи, дете е излезнал. Ага. Това гледам аз. Газ. Ето я. Така. Чай да взимаме хапо и мапо и тук кот има. Аз съм пълен. Ме пак да има алкохол. Тук няма. Тук при тебе има ли нещо? М. Нищо ли е? Имаш една стая с... Ега ме така. Миткич. Брат, мачетето е толкова силно, че не е истина. Трябва да пуста не може да се отворя. Чай, тук как мога да влезнем, ба? То тук май не може. Майко, бебета. Въй! Ей! Това беби ме събори два армора, майка ти да еба. Ти мъртва ли си или жив? Тук има алкохол. Взимай. Чувам бебе някъде, бе. Е там. Гуго гага, умирай мама ти да еба. Правиш клипо? Да. Добре. Сега. Искам аз да го взема тук. Искам аз. Добре, ама ще даде ли? Айде, зайче, зай. На тази момчето, какво са направили, бе, моето момче? Виж, черепът ти излезнал, аз се съживявам тук. Топ секунд артефакт.
Брат, това как са го направили, бе? Не знам. Той чуваш ли някакви звуци, бе? Присуци. Не знам, някакво... Там музика слушална. При тебе? При тебе давам, при мен се чуват някакви странни звуци. Някакво съскане. Давай, давай, движи се бързо, бързо. Айде, детето ми. Газ. Давай, по-бързо. Как си дига главата? Давай, това, бързо, так. Как го слага бавничко и... Много. Да вземи акумулатор като това филм от Джеки Чан, дето го съживяват. Това бебе. Да. Как бързо взима. Та вафчика много наядила. Иска второ тяло. Аз влизам вътре. Сега трябва да отидем при она, да го трепим. Идвай. Идвам. Митакис? О, два Митакис. Бейж! Аз ги нарязах няколко пъти с мачетето. Ала насам бе, тук има някакви работи. А това ми говориш някакъв софийски диалект, бе? Кой? Ти, бе? Аз ли, бе? Да. Говоря си нормално. На тука ли сме? На тука сме. Да. Не сме на тука. Наопаки сме. Наопаки, да. Обратно. На тука сме. Ето го. Сега го видях. Приготви се. Ето тука е. Чакай, ама. Приготви се. Добре. Иди ми викай, чакай. Защото сега ще става лошо. Айде. Правя си няколко... Чай, ако правя. Не може ли просто да го здравя, докато е още дете? Щеш да е хубаво, но не може. Ма чай, ти там ли си, бе? Да. Почвам вече да отивам до ней. Чай, аз идвам. Бъркай. Кой правиш сега? Галеш га, май. Абе, ще накълцаме, лапе. Въй! Направо и фръкна месото, брат. Агресира се. Дали? Ти виждаш как кълцам, бе. Деди, виж какъв съм грозен. Аре, ма мастил. Това да видиш да е мастил. О, в перфектната позиция си. Малей! Бей. Нека битката започне. Бягай! Ти ме запаля, мовник. Нека изгориш. Но няма, ви забрах съм правя целия мовник. О! Шурикена! Шурикен. Много е дразнещо това животно е. Ай! Ай! Ай, майко.
Ай, изгоря. Ела. О! Гърми! Yes! Това не може да го залепна. Втори рунд. Я гърми два пъти. Давай, докато е на място. Пропуснах. Майкъл! Мале, съборима. Не! Остави ма намира. Нямам повече бомби. Чай, кажа ако идва към мене да направя бомби. Добре. Ранжа, идва! Не идва, Майко! Мамуши е. Мири, бягай, бомба, бягай! Ядоса са. Тя при мене дойде. Слагаш смола, ма я залепнила, да. Кога да слагаш? Смола. За кога слагаш тази смола? Да залепни, виж. Въй, да, Я чай да пробвам. Не искам да пробвам, идва при мене. Разсея ga малко, Добре. Фърли малко бомби там. Тебе хареса. Вече тебе хареса. И аз бе, храна. Бегай! Ама смолата ga слагаш накрая, като направиш бомбата, така ли? Да. Че аз се обърках. Аре бе, привикай ga бе малко да дойде при тебе. Тя харесва тебе, бе. Въй, направо ма залепи. Кажи ако идва към мене. Добре. Аре бе, ко ми трябва друго? Аре бе, ко ми трябваше друго, Часовник. Не бе, брат. Ко правя, бе? Тя ме е умряла. Не е умряла. Готово. Къде е? Тук при мен. Свършиха бомбичи. Не го оцелих. Заеби. Я. Приближи ма. Гори! Продължавам сега пее. Аре, умри, бе. Криско! Сега като умре, дай аз да го взема. Що? Защото на мене няма ми даде ки карта. Добре. Аре! Та стамина мръсна. Сега ще го ударя с това. Близък файт! Мале, умирам! Аре, мри, бе, нищожество! Мамо! Няма ли да мреш ти, бе? И броните ми свали.
Ела. Ела. Само огъня що прави тебе. Само огъня що прави. Само огъня що прави, ти казах. Само огъня що прави. Запали я, бе, тая гадина мръсна, запали я, бе. Запали я да изгори, бе. Ах, мама ти да е. А, шурикени ще пускаш. Е, сега гледай какво прави огъня. За тебе! Мръсна гадолна. Мри ти казах, бе. О, умрях! Умрях! Дигни ма! Дигни ма, Криско! Дигни ма! Молеца! Пак ма трепи! Ех, мама му да еба. Бързо. Аре, няма да умира вече, бе. Дигна ли ма? Идвам. Ба, пази са. Гад мръсна. Аз ще отрепи. Айде се сещо, бягай. Как да бягам? Яш хапчета, чакай, ще ga предизвикам. Хапчета, бързо. Но умира не, Артик. Пуска Не, бебе. ражда бебето. Сега. Вчера много бързо го отрепахме, бе. Еми тя сега става по-силна на второто. Пак умрях! Стига, бе, брат! Стига, бе! Оп. Не умирай! Хилвай са! Добре. Не, тя сега става много силна. Ако можеш ме дигни. Пак ме отрепа. Мале, тя направо ме довърши. На лекарското легло съм. На лекарското легло. Правиш само. Не знам. О, работи са ми тук. Идвам при тебе, спокойно. Добре. Спалвата тук като мреш. Да, това е добре. Сега гледай кога правим. Пий хапчета. И то път внимай. Че алкохол нямам, трябваше алкохол да взема. Криско! Правя се хапчета. Шурикен! Удар! Не! Молеца, не! Не! Пак умрях! Мале, та няма ли най-сетне да пукни, бе? Не, няма повече в близък бой да ga ръшкам. Дигни малко можеш. Чай малко. Не, от близък бой няма да си играя с нея повече. Ма иначе ga паля, ама не умира, мама и да я. Смо теби мила. Дигнал ма? Не можах. Дай. Бягай! Не мога! Пак ще ме отрепи. Пи хапчета. Пия. Тя кой това не наръгва. Да. Май сега с лъка ще разкаже играта. Аз на 1000 стрелях, бе. Свършихме стрелите, сега кой ще правя? С какво можеш? С какво можеш? Бомби, динамити! Нямам, свършиха ме. И всички ти ли ги изстреля, бе? Да.
Аз Него знае, че мога да направя така с смола, да се залепа. Ай. Може малко да се полече доста. Не мога. Ще да пиш. Те обърнем. Единствен шанс е... Единствен шанс е това! Единствен шанс е брадвата. Чакай, Запалих го. Добре. Умирай вече, умирай! Ай, ще прави хеликоптер. Какъв хеликоптер? Ааа! Звездата. Бягай! Майка че да еба. Предпазвай се с брадвата. Тя е сега ще умре. Зорленка искаш да се запалиш. Мамицата ти. Не ме удрай, не. Не, ще умра. Ай, рано луда. Махни се, бе, предизвикай га, бе. Опитвам се и аз сама. Абе, що не умира, бе, брат? Какво става, бе? Тя е безкрайна ли е? Каква е, бе? Брадвата, пали га с брадвата. И сега докато го направи. О, шурикен! Ще ме обиде, бе. Ще ме смачка. Това ми беше края. Удри! Браво, бе! Не знам какво да направим, брат, да го отрепим вече. Чакай, беше стигнал до сигналния пистолет да го стреля. Свършил му, всичкото му свърши. Да, ама ние много бързо го трепим, брат. Вчера много бързо го требахме. Да, вчера направо за 5 минути. Не, тя сега много трудна за да става. О, ес! Yes, бе. Най-накрая. Удри. Мале, бах ти звяра, брат. И знаеш какъв е проблема? О, имаме още един проблем. Че ние то бос губим, ма той няма да е сега вече тука. Той сега ще е вече при нас, при базите ни ще идва. Какво? Да, май. Ма поне така мисля, брат. Защото бях гледал един клип, къде беше, къде бяхме? Бях гледал един клип. Тука. Не сме на там. Май не сме на там. Гати водата мутантка е, бахти. Да, но това няма да проработи. И сега взимаме ки картата. И къде я държеше до сега тази ки карта, бе? Не знам. Добре, дай, на тук сме. Всичката ми броня свали на тебе. И на мен. Чай да ям нещо. Ще умра. И малко хапа и да пия. Гляс. Идваш ли? Чай, чихам малко. Маля, как ще да се фърля, брат? Няма да оцелеш. То долу... Тук не е вода. В смисъл вода е, ама тя е навътре.
Оцеля ли, бе? Даже ми взе демидж. Даже демидж ще ми взе. А, да. Ти спишу? Devil, Seattle, Devil. Том. Чакай. Чакай. Ко? Спокой, Ехо. тя няма се затворя, бе. Къде излезнал тук? Но тук сме. Това Чакай, долу ме какво чакай, е, ме. бе? Това долу какво е изобщо? Не знам. Чай, бе, имаше тук път, бе. Ето го. Мале, помислих, че трябва да гърмим с динамит. Че нямаме. Да. Мале, тази стая е лиш. Че поне вземем някакви работи, че на мен всичко ми свърши. Ако има нещо, и то няма нищо тук. Тук нищо няма. И тук нищо няма. Да, едно тук. Айде, да клечте се. Няма на това нещо. Абе, удари го, е. Абе, махни се от пътя ми, е. Кой е? Абе, това нещо ме заклещва тук. Асансьоря. Какво направи? И ти ли го имаш, бе? Не. Аз мислех, че само единия ще има, бе. Аз имам само една бяла карта. Така ли? Да. Ами аз имам жълта. Ти как изкара жълтата карта, бе? Не знам, аз снах там мее и ga изкара. То май действа. Сега избираме втората функция. Добре. Тарам. Ма ще сме тук на снежното ще сме. Добре. Ето е втората функция. Ай, там другата стая, кой има? Тук нищо няма. Да, е газ. Натисна ли я? Да. Emergency shutdown. Ето. Прави нещо сега. Ко? Нещо сега ще спрем. Сега ще спрем артефакта. А така, кой е това дърта? Ами аз имах така. То монитор е как моя. Бам! Това как моя монитор. Иконата си на Y. И спря всичко. Сега ще имам по-малко канибали. Асансьора се отвори. Да, бе. Въй, що ми е така, бе? Натисни Ф. Чу. Натисни О. Какво стана? Затвори се асансьора. Натисни си, отвори си инвентара, бе. Да. Виж как е. Аре, бе, слезай надолу.
Трябва да натиснем кейкарт. И сега, дами и господа, това колко надолу е, бе? 300 метра. И седнахме в Арктик. Пещера? Да, откъде ще излезем се. О! Я. Тук има алкохол, взимай. Тими ще бъде забравен. Първо го спасихме, после го изоставяме. Да. Решаваме да останем на острова. Леко да не се метнеш от тук. Че да ям, бе. Тук ще... И сега жера. Трябва да плуваме ли, ко? Отивам до реката, сега жера. Хубаво. Тук дали няма нещо? Черепи. Чай ги взимам. Там. Аривей. Ало. Аре. Само. Тук на къде сме? Наляво. Дали? Дясно, кой имаш? Не знам.
Сигурен ли ще сме на тука? Не знам. Ами ние да пробваме пък. Да. Я да изкарам запалката. Колко такова има тука? Динамит. Я това динамит ли има тука, бе? Да взривим. Я да го взривим. Я взриви го. Чай не ми дава да го поставя. Да го хвърля просто. Да, хвърли го. Маля, аз се смръзвам, бе. Ей! Дали трябва да взривяваме, бе? Не знам. Загонаха ми още. Да, това е тук, на тука сме. Само че е нощ, дай направим една палатка. Добре. Ако имам толкова пръчки, не? Защото аз имам само 4 пръчки. Стига, бе, брат. Така няма. Да излезем до двънка. Той е дено, е. Да, бе. What the fuck? И вали сняг. Тими, изгарям ти снимката. Самолет. Самолета минава спокойно. Без никакъв проблем. Това оранжевият самолет ли е? Не знам кой самолет е. Така снимката на Тими. Да. Тими... Аз ще го изгарям или? Стига, не е така става детето. Не знам кой ще сгаряме, но ние сега ще умрем тук от студ. Айде, Тими. Дай за всеки случай да направим сейф, кой ще кажеш? Добре. Или да не правим? Не знам. Ма не, да направим, Че, да съберем малко. То тук няма пръчки ли, бе, брат? Някъде ще е самолета, но къде беше? Бензин. Пръчки. Дай да направим сейфа. Ето го самолета. Ого, ето го. Идвам. Така ще измръзна от стуто, е. Искам с половера. Вземем пистолета, и къде? Тук ли е пистолет? Да. Той не беше ли в една друга част, е? Не. Да, това е. Кой ще правим сейф, бе? Гасо е. Ма пък мога да направим нещо, да направим някаква беляда, е. Идвай, ако искаш, я. Кръско. Да. Чай съм гладен, ще умра от главата. Ако искаш да направим сейф. Аз имам ръце, ще имам ръце. Бе, чай съм направя брадата, че много е студено. Да, и аз сега направих, ма... Трябва да намерим пръчки за сейфа. Сериозно ли тук няма да има пръчки, бе? Маля, тук е толкова студено, че не е истина. Едната част не е зимна, другата е зимна. Ява при мен. Едната част е зимна, другата не е зимна. Чай деда да премахна тази палатка, той ние сме близко така. Ние ще се приберем. Чай да махна поне сейфа.
Да го клирна, да не седи тука. Ако изобщо е тука ли? О, тука е да. Мале. Къде ти дела, хуйо? Тука вътре влезнах, бе. Майзъм. Тук са такова мео. С тия снурки са спусти надолу. И да, бе. Трябваше да търсим диви прасета тука, бе. Да. Ма дали Са са? тук долу. Дали? Вай, аз нямам чурупка от коснурка. Мале, аз нямам, брат, какво ще се спускам? Не, аз нямам такова. Трябва да вървим заедно. На мен е прасета тук. Да, те са и тука някъде. Оле! Мама ви да еба. Само да намерим някой мутант по пътя, че...